Още един пълен смях. Как може полицаите да фанат някакъв наркоман, който по време на гонка, ако е минал някой дете, ще мине отгоре му, и те са го задържали и са му изпънали два шамара и хората виновни. Ми аз да бях го фанал, ще да научи краката и ръцете. И кой ще я направи, че ма вълните от полицията или ще ма осъдите, затои че съм прибил някакъв наркоман. Или този наркоман пласира наркотици на вашите деца. Замислете са малко. Аз правя на тия момчета, даже ще им дам по 500 лева комисионна на всички. Моята дума на две не става. Затои че са фанали един прост, грозен, долен наркоман, де ще ми показва среден пръст по стъклото. Аз на тези момчета ще ги разбира, кои са и 500 лева им дам за почета. Нека дори да ги изгонят от работа, аз ги взема на работа. Е такива хора не трябва на България. Не такива, дето физическо не са играли през живота си и са мислят за голяма работа. Ева момчета, аз да подкрепя.